В индустриалния парк в Шумен вече има 11 инвеститори, а в момента се водят преговори с 5 потенциално желаещи да построят свои предприятия в него. Това, което остана от подзона А като непродадени терени, вече почти са на превършване и не удовлетворяват инвеститорите, тъй като са малки, маломерни и не могат да бъде развита съответно инфраструктурата на бъдещите предприятия. В три цеха работят повече от 1000 души, 2 се изграждат, а 5 са в процес на проектиране. Свободните парцели в парка обаче се оказват недостатъчни за бъдещите инвеститори. Затова управителят на парка и кмета на Шумен Любомир Христов ще проведат среща с министър на икономиката, за да искат средства за развиване на новата зона. Към настоящия момент индустриалният парк не е ползвал никакви публични средства. Разбира се, парк е единствено и само от финансовите средства на индустриалния парк. До сега не сме получавали помощ от държавата в нашите инвестиции. Очаква се до края на годината да бъде изградена инфраструктурата в зона С, която ще се разпростира на 680 декара. След това тези имоти ще бъдат предлагани на инвеститори.